Тук обаче го няма. Пред някъде другаде. Не, Аз да кажете. А не. Да. Кой е град? Много добре, сега двойка правиш всеки път. Стигам нагоре. Долу така, но от другата. Перфект. Перфект. Трябваше малко стойка лака да загрееш. Но перфектни е го. Много добре му е. Перфект. Направи един горе-долу. Как станеш? Не, гърна как станеш? На другата страна. На другата. Ще е грозно. Колко? Тя много сериозно е. Ще правя вече, там можеш още. Ти може да правиш Да, два оборота гръб, една топка, два оборота гръб, една топка. Сигурно можеш първи път са два, втория да са три оборота, да са Мога. си напред. Това малко се разказва, защото не ги усещам още на топ. 90 и няколко. Ти е най-лесно отгоре да слега да го пуснеш долу. Най-малко, че заваряк не малко. Може да? Аз си намеся Може да, може да. Не, като си изложил правилно. О, перфект! Идеален. Айт! Това е. Това е. О, негър. Негър. Това е. Благодаря. Айт! Негър. Тук е негър, не. Какво ли е герно? Да, ти искам да забавя. О, добре. Отскачаш ли? Да. И разрешения. Ей, забравя колко са трудни. Малко наве. За колко да не ги прави? Ело бъде ти. Айде да бъде. Ей, това е! Това стана много добре. Това стана как трябва. Това е! Най-сериозният разбикал. Това е. Ама толкова скандал. Още малко. Усещаме. Ама сега по това чисти. Да. Ти краката не би хваня. Много хубаво. Нали? Скоро ще ти рашма. Да, нали как трябва? Каква спокойна!
Да. Чує. Давай. Right. Левая мама. Добре. А, повторю. Ай. Хочеш, мама? Vai! Não é que vai ter todo de novo. Não entendo se tá falando você. De novo aqui. Vai. Ай. Добре, пише. Кое ме разумна? Ай. Já. No próximo, já abriu pra cá. Чисти. Pronto. Клин. Ай. О, вече. Вече. Mas sim, Mais clean, viu? vai. Добре. É o vulcano. Да. Да. Добре. Добре.